Здравейте, казвам се Асен Маринов, планински водач и музикант, член на Асоциация на планинските водачи, планини и хора. Ще ви представя пътеката между село Ковачевица и село Горно Дряново. Ковачевица е едно от много специалните места в България със своята запазена възрожденска архитектура и красива природа. Сгушена в последните гънки на Родопа планина на запад, тя е отлична начална точка за много и различни преходи в района. Един от тях е преходът до съседното село Горно Дряново. Пътеката тръгва от горната западна част на село Ковачевица, точно зад красива ковачевска къща, построена върху голям скален къс. В първата си част тя съвпада с алтернативната пътека за Параклиса Свети Георги, но след около километър се отделя надясно. През цялото време ще следваме жълтата маркировка и указателните табели, поставени наскоро за улеснение на туристите. Разбира се, трябва да внимаваме да не я изпуснем, защото растителността е буйна през лятото и има много странични разклонения и коларски пътища. В средата на маршрута се пресичат две малки рекички, които след обилни дъждове може да се окажат предизвикателство за по-неподготвените. Преходът разкрива пред нас голяма част от красотата на този край. Гъстите борови гори се сменят с пъстри широколистни, земята ухае на хиляди билки, а цветята ни карат да спираме на всяка крачка. Гъбите през пролетта и есента са навсякъде, а въздухът се оглася от радостните песни на птиците. Последната една трета от пътеката е изцяло на открито и гледките, откриващи се пред нас, са впечатляващи. Дълбокият каньон на река Канина, красивите била на Среден и Южен Пирин, планините Славянка и Фалакро. Разстоянието е 6 км или около 2 часа в едната посока, като можем да се върнем обратно до Ковачевица по асфалтовия път. За целия маршрут имаме едва 200 метра изкачване и 200 метра слизане, което го прави подходящи за не толкова подготвени планинари. Важно е да си вземем достатъчно вода, особено през летните месеци. И в Ковачевица, и в Долно Дряново има достатъчно места, където да похапнем след разходката. Но най-добре е да отседнем в някои от традиционните къщи за гости, за да се насладим изцяло на атмосферата на тези села.